Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Днес екипът ни гостува в град Първомай. Разговаряме с кмета Николай Митков, който преди дни заедно с колегата си на община Садово Димитър Здравков се върна от Брюксел. Защо бяхте там, господин Митков? Бяхме по покана на евродепутата Иво Христов. Имахме работна среща в Европейския парламент, където се запознахме с работата на европейските институции, на Европейската комисия, Европейския парламент. Срещата беше много ползотворна. Бяхме наистина кметове от цяла България. Важно е българите и изобщо гражданите на Европа да са запознати с дейността на тези институции, които са малко по-далечни от на обикновените хора вижданията, но добре е да се знае, че макар и администрацията в Брюксел и тези институции да ни се струват доста бюрократични, са важни за нашия живот в България като член на Европейския съюз. Смятам, че макар и времените трудности, които има в Европейския съюз, ще намерят решение да защитават интересите най-вече на гражданите на Европа и на България. С какво послание се върнахте ви оттам? Какво ви впечатли най-много? Впечатли ме работата на Европейския парламент. Тя е много, много важна и всеки има право да изкаже своето мнение, да вземе участие в работата на Европейския парламент, където се решават важните неща за страните членки. Добре е да се знае, че Европа наистина е солидарна, но и когато нашите евродепутати са там, да защитават българските интереси. Връщам ви на местна почва. Нямате бюджет, не само вие, цяла България няма бюджет. Знаем, че общините работят изключително трудно. Вие как се справяте? Успяхте ли и какво успяхте да свършите от началото на годината? Трудно е без бюджет, особено в условия след пандемия, в условия на война, на, както казах преди малко, на проблеми като цяло в европейските държави. Първомай като малък град, като малка община и общност не е изключение. Трудно се работи без бюджет, но разчетане на бюджета е, мисля, че е много правилен. Беше пред с пълно мнозинство от Общинския съвет, за което благодаря на колегите, че проявиха така разбиране и загриженост към общината. Всичко, което сме... Говорите за миналогодишния бюджет. За миналогодишния разчета на бюджета, който бяхме длъжни да приемем до края на март, прие се. Разчетът ни е направен предимно в инфраструктура, подобряване на инфраструктурата. От тия 3 години и половина в управлението на града като кмет, знам, че хората искат да имат добра инфраструктура, да имат осветление, да имат кошове и почистване добро, детски площадки. Имат ли го? В Първомай имат ли го? Стараем се да го имат. Стараем се. Мисля, че така видно е, че насочени са ни предимно в ремонт на уличната мрежа, ремонт на площади, на тротуари. Средствата са силно ограничени. Знаете, в малките общини са с по-малки бюджети. Стараем се да привлечем външни средства. Външни средства имам предвид средства, които са по национални програми, по програми от Европейския съюз. Максимално използвам всички начини, по които мога да допринесем за това Първомай да има все повече проекти. Добре, господин Митков, ако и този път не се състави правителство, каквито са очакванията, и не се приеме бюджет, как ще оцелеете общините, какво ще правите? Мисля, че е немислимо да не се приеме бюджет. Правителство е задача на партиите, но задача на депутатите е да помислят, че в тая държава, освен с партийните си интереси, трябва да се занимават и с интересите на хората. И чакаме наистина бюджет. Особено общините, бюджет, без бюджет не биха работили. Добре, да направя една съпоставка. Вие сте кмет първи мандат, избран от квотата на БСП. Добре работите обаче в Общинския съвет и с ГЕРБ, и с останалите партии.
Каква е рецептата за добра сработваемост между отделните политици? Визирам това, което се случва в държавата и постоянните раздори между партиите на национално ниво. Работим добре с колегите от СДС, с колегите от ДПС, разбира се. Всички имах предвид. Да, и другите представени политически сили, и те подкрепят решенията, които предлагаме, защото преди да се внесат за решение в Общинския съвет, сме ги дискутирали въпросите, и когато са в интерес наистина на хората, на общността на Първомай, биват подкрепени, а ние търсим, аз и като администрация търсим наистина добри решения. Тоест, всички политически окраски се обединяват в името на хората. Защо тогава не го правят на национално ниво? Според вас? Според мен е дълбоко ми се иска да вярвам, че това, което го правят, е в интерес на България, но видно е и хората го разбират, че са обладани от партийните си интереси и дребните сметки, които правят. Но това ни води до добро. Виждаме всички, че в тая нестабилност политическа, оградени с тия недобри геополитически ситуации около нас. Мисля, че трябва да си дадем една много сериозна сметка, че през последните 2 години, ако не беше президентската институция, ако не бяха общините, местната власт, тая стабилност в държавата нямаше да я има. Щеше да е страшно, ако ни бяха удържали в тия сложни ситуации. Знаете ли, сутринта четох едно интервю на известен наш социолог, който казва, ако и този път няма гласуван бюджет, политиците трябва да бъдат линчувани на площада. Прозвуча страшно. Страшно е. Политици, ние в общините като кметове също сме политици от местно, разбира се, значение, но смятам, че има какво да научат в общините политиците на национално ниво. Трябва да има съгласие. Когато станах кмет и седнахме около масата да видим приоритетите, които ще си поставим, от другите политически сили си казахме едно. Ние няма да се убеждаваме в идейните си различия, да търсиме да убедим другия в неговите идейни разбирания. Ние мислим за града. Това, което е добре, имаме ли съгласие? Имаме, вървим напред и го правим. И смятам, че рецептата е вярна. Наскоро снимахме прекрасен празник на град Първомай, на 1 май, и в момента тече цял месец Майски дни на културата. Беше ви оказана висока чест дойде да открие лично празника с вас, вице-президента Илияна Йотова. Можете ли да кажете това, което разговаряхте с нея, изключая това, което и двамата казахте пред широката общественост по микрофоните? Какво послание ви каза тя? Какво ви каза? Да, госпожа Йотова ми даде кураж. Да, че това, което тя вижда, наблюдава, е вярната посока, че подкрепа има за всеки, който върви уверено напред. Изрази силна надежда, че ще има правителство, за да може да има спокойствие в обществото и разбира се, да може да си вършим работата спокойно в общините и по населените места. Разбира се, говорихме и за предстоящите местни избори. И в тази връзка вие ще се кандидатирате отново за кмет на общината, нали? Смятам, че има още какво да направиме, защото сме в началото. От това, което през тия 3 години и половина екипа в общината показа, като социални програми, които разработихме, като инфраструктурни проекти, които реализирахме, като за младите в общината направихме, почнахме да обръщаме даже все повече и към селата очи, за да реализираме и там. Имаше села, на които не беше сменена пътната настилка от 30-40 години, си спомням, писахме. Уличната мрежа е много зле по селата. Не е пипнат може би 30 години. И това е голяма болка в селата. Уличната мрежа в нашите села почти навсякъде улици са били асфалтирани, а сега вече са в незавидно положение и малко по малко почваме. Силно се надявам тая посока да бъде подкрепена.
Предстоят наистина местни избори, важни избори за всяка община, за всяко населено място, но при срещата ми с съгражданите нашите и в града, и в селата, виждам, че имаме одобрение. Това ми дава кураж да заявя, че се кандидатирам за кмет на град Първомай и ще потърся широка подкрепа. Благодаря ви за това интервю, успех ви желаем. Благодаря и аз. Желая успех на целия ви екип.